Остават точно 7 дни до моето заминаване за Китай. В момента съм на път към офиса на туроператора, който ме е наел, за да се отправя с неговата група на това 13-дневно пътешествие. Елате с мен, за да видите как се подготвям. В офиса на туроператора получих целия комплект документи, които ще са ми нужни за пътуването, включително контактите на местните партньори и екскурзоводи, информация за групата и да не забравяме за страховката. После минахме програмата ден по ден и обсъдихме по-специфичните моменти за тази група, а колегите изпратиха цялата информация към клиентите. След това изкарах близо 2 часа на телефона с колега, който наскоро се върна от същата програма и той ми даде актуални детайли от първа ръка, които аз си записах като бележки към програмата. Например, тук съм отбелязала, че в този ден нямаме включена вечеря, а тук, че можем да си хапнем местни деликатеси, като печени хлебарки, например. Преди заминаването си подготвяме някои чисто практични неща. Например, винаги си купувам място до прозореца на дългия полет, защото обичам да проспивам полетите и така ми е най-удобно. На следващия ден се отправих към близкия мол, за да си купя юани. В Китай навсякъде се разплащаме с телефон, но аз винаги нося и малко пари в брой, за всеки случай. Използвам услугите на Tavex, тъй като там винаги има налични валути в различни куптюри. И честно казано, персоналът им е много усмихнат, любезен и добре обучен, което зарежда деня ми с положителни емоции. Тук виждате актуалния курс на юана. Аз си купих юани за около 50 евро, което е приблизително 400. Няколко дни преди да тръгна си подготвям и приложенията, които ще ми трябват за Китай. Инсталирам си електронната SIM-карта, за да имам интернет още от кацането. Регистрирам се предварително в системата за влизане в страната. Това е задължително. Също си добавям контактите на местните екскурзоводи в WeChat, защото това е приложението, което се използва там. Проверявам си и акаунта в Alipay, за да съм сигурна, че всичко е наред с плащанията ми. Това са малки неща, но всъщност правят пътуването много по-лесно. Ако ви е интересно, в отделно видео съм събрала още полезни съвети преди да заминете за Китай. Приключих с основната подготовка за Китай. След няколко часа летя за Истанбул, откъдето ще си хванем самолета за Пекин. Време е да стегнем багажа.